всеки момент на нас ще бъде казано дали ще можем да отидем пред Министерството на вътрешните работи. Ако не, съответната процедура ще бъде тук. Благодаря ви. И пак повтарям, въпросът не е до расизъм и двехност, въпросът е до култура. Ясно е, че нашата култура тях се различава. Всеки може да отвори и да види статистиката, ако извърши повече престъпления и кога. Естествено, след като ислямистите на Денков вилнеят по улиците на София и нападат децата, какво да направят? Аз повтарям българския стих и вие повтаряте след мен. Да. За България живеем! Айде този път всички обаче от всички страни! За България живеем! За България живеем! И за нея ще умрем! И за нея ще умрем! Правителството ги вкарва в София и в Пловдив. Не на знамената, в края на протеста да бъдат върнати там, откъдето са взети. Иначе полицаите ги избиват. И сега нека публично кажем трите искания на протеста. Убиват ги. В същото време, наказание, сигурност, екстрадация! Ще обявим публично и петте иска от страна на протеста. Първо, искаме нападателите да бъдат хванати. Случаят от преди 3 дни не е забравен. Искаме нападателите да бъдат наказани. Второ, искаме засилена сигурност на проблемните зони в столицата. Няма да позволим повече наши синове и дъщери, братя и сестри, майки и бащи да бъдат пребивани, ръгани и изнасилвани в столицата на нашата страна. Искаме законът да се спазва и не искаме да се допуска излизането на емигранти от центровете, предназначени за тях, така както е закона. Искаме компетентните институции да започнат да следят, защото както казахме, България преди всичко за българите. И ако ние не сме сигурни тук, и ако ние не се пазим взаимно, то няма кой да ни пази. Искаме засилен контрол на границите ни. Затова нека повторим трите основни иска на протеста. Искаме наказание! Наказание! Сигурност! Сигурност! Екстрадиция! Екстрадиция! Молим ви да не използвате протеста за други теми и цели. Ви теми, аз съм за това дошъл. Вижте, кой тук ще кажете, дали не сте дали дошли, за да хората ще дойдат? Ние сме част от охранителите. Господине, тук що по мегафона казаха, че мнението и това, което са казали охранителите, не е прекъсновено. Въпросът е, че вие допреди малко ми викахте на мен. Моля ви. Ние сме организатори на подгоните, молим да спазвате правилата. Ако не спазвате правилата, ще ви изгоним. Не е проблем. Ако не спазвате правилата, има правила на протеста. Сбъркахте много. Ако други европейски държави са решили да се самоубиват по този начин и ако народите им са склонни да търпят това нашествие, тези издевателства, които са ежедневие в големи европейски столици, то ние не сме склонни. Ние ще браним живота на нашите близки, на нашите семейства, на нашите деца. И няма да допуснем нито София, нито който и да било друг български град да се превърне в едно мултикултурно гето, в което българския народ е тормозен, мачкан, убиван, изнасилван. Тук е Европа. Ама онази истинската Европа, онази Европа, чиято цивилизация ние сме създавали наравно с други велики народи. И тук това нашествие приключва. Ние няма да го допуснем. Днес имаме конкретни искания за конкретния случай, но имаме и искания, които са за сериозна промяна в политиката. Искаме тези извършители, всички до един, тези близо 30 човека, да бъдат
смазани с цялата тежест на закона. Защото това е нападение, при което на практика има опит за убийство. Това очевидно не са хора, които могат да живеят адекватно в нашето общество. Но на провокаторите на лицето на протеста незабавно да изгасят факлите! Незабавно! Аз казвам България, вие казвате събуди се! България! Събуди се! България! Събуди се! Проблемът с нелегалните имигранти на страната ни става огромен! И е време да бъдат взети сериозни мерки! Ако това не бъде направено, мерките ще вземем ние! Защо трябва да се случват нещастни случаи, за да обърнете внимание? Защо? Случката застоява се по-рано. Защо по нея не се действа, а се действа нещо българите, които се противопоставят на хората, които в момента свободно буйнстват по българските улици? За България се борим! За България се борим! Айде още малко, още малко! За България се борим! За България се борим! Ако се огледате, ще забележите главно студенти и ученици и млади хора. Включително и студенти и ученици от нашата фондация Клуб Родолюбие и Отечествознание, с които участваме в организацията на събитието. Всички днес сме излезнали, защото се притесняваме от няколко неща. Притесняваме се за нашата сигурност, за сигурността на родините си и за просперирането на държавата ни с нашия си народ. Казвам се Димитър Панчев, съм от Куберо Войн, искам да питам министъра Калин Стоянов, който утре ще дойде на работа. Защо дезинформира българската общественост? Защото първо, говоря за случая на Витошка, където бяха бити българи. Първо той написа в профила си в Фейсбук, че едва ли не конфликтът бил от личен характер, и второ, което било още по-зловещо звучи, че те се познавали. Единственото интервю, което дадоха битите българи, беше за моята организация Куберо Войни, всяка една от медиите, и позволявам да го прекопира и да го качи. Не се познават битите и нападателите, не се познават, и провокацията е тръгнала от мигрантска страна, това трябва да се знае. Само двама са задържани, нападателите са 10. Защо министъра дезинформира всички? Може би за да не се съберем тука? Органите на реда действат избирателно. Българската полиция се е превърнала в антибългарска! Ще го позволим ли? Пази мигрантите повече, отколкото реда и сигурността на българските граждани! Защо? Разделението не е на етническа основа. Разделението е между българи, които живеят в собствената си държава, плащат данъци, издържат полицията и искат да са спокойни за себе си и за децата си. И хора, които отказват да се съобразяват с реда и закона, които не уважават нашите традиции и живеят по някакви свои собствени правила. И тук идва въпроса, който всеки буден българин трябва да застане пред огледалото и да си зададе. Ще го позволим ли и кой всъщност го направи това? Управляващата сглобка! Днес е времето да ме чуят в Народното събрание. Много добре ме познават. Всяка седмица съм там да им задавам въпроси като журналист. Днес съм тук в качеството си на гражданин. Ще бъде ли засилена сигурността в проблемните зони? Или отново целият ресурс на МВР ще отива да охранява гей сборищата всяка година? Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! България на българите! Да се събудим! България! Събуди се! България! Събуди се! България, събуди се! Айде по-силно, не ви чувам! България! Събуди се! България! Събуди се! България! Събуди се! Речите минаха! Време е да се разпеем! Време е да канти София! Айде! Тръгваме! Блокираме патриарха и следващата събота и неделя отново сме тук! Българи, юнаци! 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 Българи, юн
Давайте там. Не наричам Барбарагов не знаме! Българите, бежанците вън!